Пица 4 сирена. Необходими са ни за тестото 400 г брашно, 12 г мая за хляб, 150 мл хладка вода, 50 мл олио, 20 г сол и 20 г захар. За пицата са необходими сирене, топено сирене, чедър, пармезан, доматено пюре и риган. Замесваме меко тесто с брашното, маята, захарта, солта, олиото и водата. Разточваме тестото или го разтегляме в кръгла форма с големината на тавата, в която ще печем пицата. Намазваме се ръцете с олио или зехтин. За основа на пицата поставяме доматено пюре, което размазваме на тънък слой по цялото тесто. И след което започваме да нареждаме сирената. Поръсваме пицата с риган и печем в предварително загрята фурна на 200 градуса за 20 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!